Кино вирани, сячане. Едно за теб, едно за мен. Чакай, комшо. Така. Едно вирани, сячане. Мале, много ма кефи как ауспуха, човек. Гледаш ли отзаде? Да. Като превключва. С колко караме? 75. Умрява работа. Чай за шупи. Да. Аз ще карам на обратно. Чай видя откъде на мина. Ще така някой взем нещо. Как го паркира гаража, бах ти изрусна. Да свалим сградата, май тук имаше кораби някъде. С какво? Не, отгоре са функции. Не, тук някъде имаше май пак един. Ако имало ли? Чакай. Чакай. Да, знаеш ли, че има писта? Къде бе? Ела да минем малко от тук, че... Чакай. Там дето можем да спираме. Едно Ферари с цвет червен. Ето от ето е. Аре, писта. Готов ли са? Чакай, на старта. Чакай на старта. Ай. Да, добре сме. До къде? До... Ай, до моста. Ама само по пътя. 1, 2, 3. Старт! Как искам да... По пътя е, бай хуй. Няма минаш удра. Ей, къде е пътя тук е? Ето тук напред е. Къде е чек? Къде е чек? Бах ми свърши гору. Как ще съм босна в тебе? Не. Да, ама това означава в момента, че ще може и по такова да се движи. Да, не, то зато и са го направено. Вчера си правя радиото, че ме мадраза. И защо не ръчнахме нещо, е? Ще ръчнем, сега там 10 отиваме. Чай само взема класно. И то няма много нещата. Всякъде ми... The Flying Sorcerer. Абе, то не е зле, бе. 64 се движи. Ага, тук имаш някаква скоростна отсечка. Нямаме време за скоростни отсечки. Тук се бият някакви. Да. Турбо нитро кола. Давай нагоре. А така, зоната някаква. Бре, не мога да я завъртеля. А, мога. Само кажи кога да пусна. Колко сме нависоко? Тя ще стане на мармалат, да знаеш. Няма. Не, ще стане, ще видиш. Гадеме. Нитро кола. О, да. Взех си 150 кръв.
Нацепих и нитрото във въздуха. Чай. Ама, виждаш ли да са по някакъв начин? Не, виждаш сама. Смисънят. Не е паднало изцяло, Да, виждам, чай сега ще се засиля. Чакай, мангал! Аз сега ако не ти щупя главата на тези редни съборик с колата. Къде е? Бавно. Чай. Може и само първото да направи с градажа. Чакай. Ще набия Ферарито. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the time